Как видеята промениха начина, по който хората те възприемат? Не мога да кажа точно как се променило възприятието, но мога да кажа с каква обратна връзка ми дават хората. Много често те казват, че много добре ми се получават, че са доволни, че много ясно говоря. Аз също така съм чувал и обратна връзка, че задавам някой път по-добре въпроси от самите журналисти, което не знам как става, но това също съм получавал като обратна връзка. Мисля, че нещата се получават. Крис, как би описал съвместната ни работа? Първо, нека да започна с една дума страхотна. Процесът е много лек, много лесен, имаме добра комуникация. Много ми харесва как успявате да ми помогнете да видя кои са актуални теми, да се направи по-лесно проучване, видеята съответно, които ги обработвате. Тоест, това е едно от най-гадните неща, които на човек може да се случи, да обработва сам видеята си. Така че това е страхотно, че вие го правите и че аз не се занимавам с този процес. Ефектите, всичко, аглите, начин по който се правят самите видеа ми харесва, ми допада. Така че затова, както казах в самото начало, една дума, страхотен е процес.